Дунава заля част от рибарското селище до остров Люляка край Русе. Заедно с предошлата река, водата е изкарана по-къс и цялата мръсотия от корабоплаването. Високите води са обичайно явление за този период на годината, което тормози рибарите, тъй като до сега не е направено нищо за решаването на този проблем. Сега това е нищо. Преди 2-3 години беше 9 метра и 14 сантиметра. Беше 4 сантиметра вода в бараката. Как е нищо? Това го приемат сега за нормално, че е нищо? Да, така си. Този сезон всяка година е така. А как се справяте? Еми как? Природа срещу природата. Ходили са. Някъде оплаквате ли се за това? Няма на кого да се оплачеш. Как да няма? Еми няма, защото никой не ти обръща внимание. Къде ходихте? И в съвета бяхме всичко. И това нещо, ето като гледат тия неща, това са може би от 50-60 години. А те скоро ще не докарат революция. Нали? И се незаконно първо беше към горското, не знам какво. Еми така действат. Как издържат? Еми как? Срещу ръжена как да риташ? Нищо не правят, никакви действия не предприемат. Добрата новина за рибарите е, че в следващите два дни се очаква нивото на река Дунав да спадне с 10 см.